zagwarowanite kamen manem. Наши кетири с дясно от мен. Мартин Манев! Знаете ли как се казва този човек? Дами и господа, това е нашият клавирист Светелин Балтов. Аз не знам дали трябва да се представям като басист, вокалист или фронтмен или шоумен на групата. Да кажем, че аз съм един от тези хора, които ме приютиха преди 6 години и имам възможността да направя толкова много с тях. Обиколихме Европа 3 пъти. Благодаря. Искам да чуя аплодисменти за тези тримата, защото те даваха на мен тази уникална възможност да съм заедно с тях 6 години и да продължаваме напред. Благодаря ви, момчета. Аз съм Емил Кихелов, за тези, които не ме познават. Тези, които искат да ме опознават, ще си говорим после. Сега ще ви направим една песен, наречена The Iceland.